kardeşkinele. Казали няколко думи за Сираков ТВ, как се казват, откъде сте и от колко години пеете? Казвам се Димитър Вълков от село Новаково, Пловдивско. Не, от почти 30 години. Има ли някой от вашия род, който да може да пее, да свири? Майка ми пееше хубаво. Майка ми пееше много хубаво. Може би съм наследил от нея този талант. Хайде здравко, Рибка, и на сцената. Къде сте участвали? Какви награди имате? Участвал съм на почти всички национални събори, да. и местни, разбира се. Има много грамоти, около 25 грамоти. До тук два златни и два сребърни медала. Така, професионално как се занимавате? Ходите ли, да кажем, освен по събори, по тържества, с ансамбли, да кажем, нали, да свирите, да пеете, да... По професия съм учител, да? Но дълги години, вече от 86-та година, занимавам с пеене. С Вавроното село сте учител? В Кърджали. В Кърджали. Живея в Кърджали, но летния сезон съм в Новаково. Да. И съм решил да дам по едно рамо така на моите съселени. Другото, което е, имаш ли деца, които да ги готвиш, с които да се занимаваш? Не, имате не се група, занимавам. Не се занимавате. Не се занимавам. Тук е малко пропуск, да. Защото... Солист съм в състава и това е. Солист си в състава. Да. С една дума, професията ви е учител, пък се занимавате с себе. Благодаря ви от сърце. Сираков ТВ ви пожелава все така да радвате публиката. Благодаря и аз. Всичко добро.